Така, значи, нали, първо дебагъра се стартира с първо дъжди, нали, и си тръгва. Знаете ли как може да се, нали, естествено човек може да използва, добре, въпросът ми е как мога да пиша на... И натискаш, това е един. Не, аз мога да пиша вътре, ама ако искам да направя първо май на SD, къде да го направя на терминал, мога ли да излезе стандарт? Ако искаш излезе от... Тоест, отпусни си още един терминал, Ctrl Shift, отвима на тази първо... Добре, ясно. Окей, супер. И се намира същата директория. Идеално, добре. Значи първо май на SD си стартира дебагера. В случая... Добре, ясно. Така, и тук се види дебъгър, нали? Човек може да се види кода. Естествено може да сложиш брейкпоинт, примерно на линия 11 и да му кажеш върви до там. Лошото е, че като че когато примерно хубаво сложил си някакъв брейкпоинт, обаче си смениш кода, нали? И следващия път, като го пуснеш през дебъгър, примерно вече не на линия 11, ами на примерно 14, нали? И това е кофти, защото всеки път, като модифицираш някакъв сорс и трябва да си помниш къде трябва да си сложиш брейкпоинта. Затова това, което е удобно, така, фин... Ето на съседния терминал, това... Да, виждам го. Ctrl Shift наляво, и Alt 1, Alt 2. Добре, Alt 1 ми е полезно. Добре, значи това, което може да направиш, за да може като, примерно както бяхме тук на ред 11, както виждате на екрана, ако му добавим, примерно няколко някакви statements. Няма значение. Така, вече ако искаме да сложим breakpoint, трябва да сложим на 15, нали? Което е досадно, нали? Може, ама колкото повече редактираш, толкова по-кофти. Това, което може да се използва в такива моменти, има една променлива, която се казва DB Single. Само, че трябва да е голяма буква DB. Добре, защо Shift-а? Дали... Защо Shift-а ти не прави големи букви, като го държи? Сигурно съм се натиснал капслока, да. Така. Така, това, което може да се направи, като направиш DB Single равно на 1 и си запишеш файла. Почти го записах, да, както виждаш. Така. Аз пробвах Alt 2, ама... Добре, окей. Нали, просто не съм цикнал. Така, значи това, което може да се направи вече след като си добавил, така се каже, debug point, можеш пак да си го стартираш в дебъгъра. И като му кажеш continue, и той ще спре, добре, тук изпечата, но линията, на която е спрял, е пак там. Така че това си е просто такъв удобен трик, нали? Единственото, което не трябва да забравяш, като си сложиш 10 такива и си дебъгваш приложението, после трябва да си ги изтриш, нали? Защото иначе получаваш warning за unused variable, когато... Но това си е такъв готин трик, нали? Друго в дебъгера, нали, ако всички го ползват, нали, друго нямам кой знае какво да покажа за дебъгера, нали? Иначе има много... Добре, ми значи, примерно... Watchpoint. Значи, първо, преди да покажа каквото и да било, има много полезната команда, всъщност командата H, която ти показва всички възможни неща. Не, тук е малко и зато така, защото са доста. Още по-полезната команда е така. Да, защото това го пуска през някакъв пейджер. Само ще трябва да намеря къде е вертикалната. Ето, намерих я къде е вертикалната черта. Ето. И тогава можеш, нали, обикновено го пуска през лес. Нали, като това може да се конфигурира, може да го пуснеш през нещо друго. Така, значи, за watchpoint-ите, доколкото си спомням, са с W. Така. Да, или примерно, да, стига да го имаш, аз не си спомням. Така, само да си видя сорса за секунда. Значи, ако използваш командата L, тя ти е като лист и примерно може да й дадеш някакъв...
някакъв списък от редове и случая съм ми казал L1 до 10 и не ти показва първите 10 линии от кода. И това, което виждам, че примерно има, какво има? Има FD с Enter-а продължи. Добре. Ако покажеш L, доказва така, има L като watch point, нали? Само че чете от някакъв файл, който. Не, не, така, добре, ето. Главното ве, ето ти ги. Там има и много неща, които идват от пърла, самия пърл. Нали, нали, и плюс и минус, нали, но, но го има. Нали, другото, което можеш да направиш, ако използваш голямо M, може да ти покаже всички модули, които използваш. Което също е удобно. Значи с watch point-ите, примерно може да му кажеш, не може да си дефинираме някаква променлива, примерно можем на самия, на самия, на самия ред на дебагъра да му кажем, че си дефинираме променлива, която е примерно A равно на 10 и можем да си сложим watch point примерно на нея. Нали, това не съм го правил, правя го в момента да видим дали си точно по такъв начин. Нали. Казваме си watch на A и после примерно може да я сменим, примерно може да кажем, че тя става 12. Така. My watch point по такъв начин. Защото не го е валю и това. Но току-що направих print. Глупости. Исках да направя print A, не print $12. Така, значи имаме, но по някаква, понеже не е като част от изпълнимия код, нали, фактически. Ако промениш сега пак и изпълниш P12, може би ще се променят нещата. Добре, хайде да, да сложа нещо, да сложа равна 13 и P пак A. Да, ти не евалюейтваш кода, който сега инсъртваш. Да, да, просто. Не е някакъв код. Да, да, и ето показва, примерно, че в момента. Ако степнеш програмата един ред надолу, също ще го изпочаваме. Да. Само ако се променя, си мисля. Да, да, да. Ако се промениш, ако промениш ти, и след това кажеш, че те би трябвало да кажеш, че е променено. Да. Да, ама да, спом... ако не я променяш ти, чакаш кола да е така, няма как. Друго, което на мен ми е много полезно, представи си, че имаш някаква, да речем си дефинирам един някакъв хеш, който ще го наричам H, равно на, на просто го дефинирам. Така, ако искаш да му видиш стойностите, примерно ги имаш в програмата, може да направиш или долар името на защо не ми го показва? Пробвам пак. Значи има два начина. Значи X по принцип ти един вид ти изпечатва как изглежда някаква дали е array, дали е хаш, дали е някаква nested data structure на някакви вложени хашове, array и така нататък. Просто ти ги показва на екрана, което е удобно. И има два начина. Едното е да сложиш вертикална, нали, наклона на ляво черта и името на хаша. Тогава просто ти ги изпечатва по начина, който виждаш ключ-стойност, което е по-добре форматирано. Ако се направи само X долар, нали, хаша, тогава пак ги изпечатва, но е така по-грозно. Т.е. трябва да знаеш, че примерно не четните са ти ключовете, другите са ти стойностите. И двете работят. Аз обикновено го използвам с наклонението на ляво черта, понеже е по-удобно. Да, да, сега ще направя нещо, само че ще излезе от тук, че ми е по-лесно да си ги правя файла, за да не ги пиша по 5 пъти. Така, не. Това е с Ctrl-Shift-1. Добре. Не, не, да, чакай, че мога контрола на друго място. Като на нормалните бъде. Еми, просто не, просто, нали, FN бутона не ми е тук. Ctrl-Shift-1. Добре. Еми, това си е твой лаптоп, нали? Ама не помня комбинацията, просто да, ами ти, да, аз не си помня паролите, ама като...
Може би аз съм ти натиснал прямо капслока или нещо без диск. Странно. Не. Аз така пиша на лаптоп, да не ги гледам да е на моя, нали, защото... Добре, това е окей. Как, как отиде до там, обаче? Значи, аз съм го направил тука. А, shift наляво надясно. Shift на... А, shift и стрелките. Да. Добре, окей, супер. Значи, дай да направим... Shift наляво надясно, аз дай ще не знам. Добре, значи правим така. My hash run. И вътре правим, примерно, два масива и още нещо. Да, това ще стане интересен хеш наистина. Добре, да ще му сложим някакви ключове. Да, не да, трябва да твоя хеш, точно. Добре, нека да видим дали това ще са, изобщо ще се оплаче, че нещо съм забравил. Така. Така. Значи, с N командата можем да, да минаваме линия по линия. И така, значи, хаша трябва да я дефинирам. И ще направя това, което предложиха с вертикалната линия, за да... Само ще с другия бутон. Така. Ако направим хикс, наклонен наляво черта, долу е хаша. Ето. Така че е сравнително удобно. Нали като... Това е дейта дъмпа, директно. То отива... Само че те си имат техен дейта дъмпър. Нали? Смисъл, ако някой гледа на самия дебъгър как е... как е направено, не използват, не правят use data dumper, ами си имат техен dumper, но с две думи това прави. Но това е, но това е адски удобно, нали? Аз го използвам много често, защото нали, се чудиш някакви nested hashes, нали, какво правят и какво не правят. Нулата в началото е странна, но да разбирам това. Еми, да. Нали, смисъл, това не мога да ти кажа. Знам, че има начини, примерно, ако мисля, че голямо О е командата или О. Значи има много неща, които могат да се, които могат да се, да се модифицират, нали? Като опции, които могат, може да си конфигурира самия дебъгер. Ето. Като примерно можеш да си добавиш, ето тия, които са отгоре на екрана, където пише hash depth, array depth и dump depth, може да му кажеш да ти ходи само две нива надолу или три нива надолу, нали? И тогава може да го пробваме, нали? Аз не съм го пробвал това отдавна, но ако направим... Не помня как се правиш. Мисля, че имеш нещо от труда. Добре, имаме хелп за тази цел. Хаш. Така. Което пише опция value. Добре. Може би не използвам правилните големи и малки букви. Окей. И значи ако повторим. Да, значи ако човек си инсталира, има два модула TermReadLine и TermReadLightning, получава история, нали? Тук ги нямаме, затова трябва да си пиша на ново командите, нали?
Така. Ето. Другите изчезнаха, които са по-надолу. Нали, така че може да си го модифицираш. Има един модул, който не съм го пробвал, но казва, че работи добре, който се казва db:color, и тогава получаваш отцветен output от дебъгера, което е готино. Има, нали, аз не съм готов, искам да направя презентация, значи има един модул, аз ще си отворя, ще намеря къде е браузър, ако се справя с... Да, виждам го. Само. Така. А, супер. Значи, както сме на CPAN, това, което иска да потърся, има един модул, който се казва nbugger. Така си го кръстили. И с nbugger е готиното, че можеш да си фактически да си заредиш дебъгера, но в някакъв момент, както ти се изпълнява програмата, просто да я спреш. Е, както се вижда тук. Вървиш. И просто в някакъв момент, защото, нали, в лесна програма лесно степваш през кода, докато стигнеш. Ама, примерно, ако искаш да спреш на линия 5800 или нещо такова, което се включва в рънтайм, е много кофти, нали, да правиш next до тогава. Нали. Да не можеш да сложиш breakpoint там и да го пуснеш. Но с това е още по-удобно. Нали. Просто нямам демонстрация. Това ти дава да бъде промпт. Да, ти дебъгер промпт. Да, и после си го дебъгваш, нали. Дъмфа си 2-3 структури данни, нали, да видиш какво става. Защото това ми е големия проблем. Прено аз в работата, прено така са го написали софтуера, че имам някакви хешове, които се говорим за, нали, стотици, ако не и хиляди ключове, нали, които са вложени един в друг. И да, може да си пуснеш print statement, ама на едно място правих дебъгинг, нали, като си дъмпна структури и получавам 30 000 реда. Ами, значи, да, значи тук ще видя дали го има по-надолу. Има трик, нали, аз съм го пробвал, някога става, някога не става. Значи, трикът е фактически, само че там е, нали, по-измислена цялата работа. Не можеш директно да вкараш, т.е. можеш да вкараш първо дебъгера, но минава на две степени. Първо хващаш GDB, за да спреш работещия процес, и после изпълняваш две команди, които са, нали, викаш дебъгера, но все едно, че пишеш XS код, нали, който е... Пишеш първо не знам си какво с няколко параметъра и тогава, нали, да, на running процес вкарваш дебъгера в него, нали. И оттам нататък можеш да го контролира с първо дебъгер, естествено, ако е първо процес. Това зависи тогава просто къде си го спрял, защото има някои ситуации, в които няма да може да го вкараш. Да, ами, значи, ето го, мисля, че го показва. Точно тук, значи, правиш, нали, даваш му GDB с името, нали, с номера на процеса, отива в него, после изпълняваш тази интуитивна команда, нали, в кавички, интуитивна, нали, правиш call, нали, това е, викаш си функция, която е първо get context, получаваш pointer към контекста, и оттам нататък, малко по-надолу, значи, това, което е почти най-отдолу на екрана, правиш първо eval pv с тия няколко аргумента, където има require nbugger в eval стейтмента към края. Ето тук. И после и оттам нататък дебъгваш. Нали, което е удобно. В смисъл, нали, не точно да става, но аз съм сигурен, че ако това го правиш повече от два пъти, просто ще си направиш едно макро в GDB-то, нали, за да не се налага това нещо да го измисля, защото посмъртно не мога да го измисля. И... Направо можеш да правиш команда, нали, точно всеки метод процесите, ще го направиш. Да, така че можеш да го автоматизираш и е удобно. Аз съм говорил с някакъв G относно дебъгинга, нещо, което точно не си спомням как се прави, да може да ти знаеш. Failed application. Така. Просто да имаш die statement. Така. Директно влиза в дебъгинг и ти дъмпи всичко, което имаш като data structures в един файл и чак тогава фейлва. Ами, значи, да, значи то много, нали, ако си направиш die handler, нали, направиш $seek _ die другия и си направиш някакъв код, преноси, извикаш data dumper и си дъмпнеш каквото искаш, то става, защото, нали, имаш, всъщност имаш handler, който вика твоята процедура, нали, подобно е както когато се хващат сигнали. Да, проблема е, че примерно data dumper, ако ти трябва да знаеш на какво ще дъмпиш,
А пък с... искаш да кажеш... Може директно да кажеш, дъмпни всичко, което имам. Да, нали смисъл, ти със силност може да направи. Значи дебъгера, това, което е странно за първо дебъгера, че той върви в DB, нали, двоеточие пакета, нали. И по принцип там има страшно много лошо, че не е добре документиран, нали. Той, Митко, може да говори повече по това, нали. Всъщност, там има някакви такива скрити промени, които са примерно DB файл, не знам си какво си, не ги знам наизуст, признавам си, нали. И там ти дава примерно всичкия код на програмата или всички каквото и да е, нали. И ти можеш да минеш, можеш в този die handler да си направиш нещо, което ти минава през целия namespace, нали, през main, да намери всички имена, които имаш и да им направи data dumper към файл, нали, и после си имаш нали, подобно това, което се случва, като ти умре кърнала, нали, ти прави един crash файл, нали, после може да си го закачиш в debugger да си гледаш нещо. Но просто е готино, нали, го давам като идея, нали, нямам готова презентация, но може да е полезно, нали, аз специално такова закачане рядко използвам, нали, но понякога ми се налага да дебъгвам Apache, нали, и ембъгъра е полезен, макар че там има още какво да се желая, нали. Мислях да си поиграя пак с него. Друго, което е интересно, нали, не е свързано с дебъгъра, да видя дали ще успея да се върна в терминала, мисля, че... Последното дясно. Добре, това. Да. Глупаво, така. Значи излизаме от дебъгера. Някой път му се налага на човек, нали, знае, че има някакъв модул, който си идва от Perl, нали, обаче искаш да видиш, при мен често ми случва да трябва да знам каква му е версията, нали, най-лесният начин да видиш какво казва на вършен стринга, нали, вътре. И нали, естествено, можеш да го намериш, да използваш find, да го намериш, после да го отвориш, нали, с каквото искаш, нали, vim, less, more, каквото използваш и да видиш. Обаче по-удобният начин е на Perl doc командата. Има флага, който е голямо М и после какъв модул да използваме, да знам, да речем. Не. Добре, да. Нещо, което знаем, че имаме. Добре, дай да видим с DBI. Нямаме DBI, какво имаме? А защо голямото му не ми работи, не е ясно защо. Да не би DBI директно. Добре, значи не мисля, че трябва да е долепен. Добре, дай ще пробваме така. Аз първо ще видя просто дали го има модула с Perl doc, нали. Добре, значи го имаме. Това е хубаво. А защо? Значи е малко ма. Но примерно директно ти го намира и ти показва и ти показва кода. Т.е. един вид ти го отваря, нали. Не се налага да правиш find и така нататък. Нали. Това е полезно като изпълнение. Какво друго? Има е това. Ако някой има някакви въпроси за дебъгъра. Значи дебъгъра по принцип има и конфигурационен файл, който е .perldb и в него може да се правят всякакви неща. Нали? Значи просто в момента не съм го правил отдавна, но има възможност. Много е досадно, когато нещо ти печата на екрана и ти същевременно трябва да пишеш команди, нали, защото двете добре се омазват, нали. Има възможност да си отвориш два терминала или в Tmux да си направиш няколко прозореца, нали. И да кажеш от единия подавам команди, а в другия ми излиза всичкото, нали, примерно всичките неща, които той прави с печатане към екрана. И е готино. Удобно е, защото си ги разделяш. Има възможност другото, което това е много полезно. Някой път съм писал такива неща, които са, нали, прави fork, нали, не е мултитредит, но е мултипроцес код. И в такъв случай е удобно, нали, след форка, ако си останеш в дебъгера, тогава двата процеса и родителя и детето почват да пишат на едно място, което е голяма мазня, нали, защото не знаеш как се сменят. Така че е удобно тогава, нали, естествено не е хубаво си го пусне с 50 деца, защото е трудно. Но примерно си го пускам с един родител и две деца и всеки си го закачам на отделен терминал и те си пишат. И можеш така да си ги дебъгваш, нали. Тоест ти дебъгваш каквото върви в момента, но това, което печата на екрана и за на различен екран, така че не ги обойкваш. Макро си може ли си да смираш това? Мисля, че можеш, да. Това, мисля, че можеш да си преименуваш командите. Нали, мисля, само че не помня. Значи, ако направим Perl doc, какво беше? Perl debug, мисля, че се казва страницата на дебъгера, нали, поне една от страниците. И тук можеш да... Нали, може да прочетеш за всички, нали, за всички команди, които съществуват. Един друг трик, който е удобен, нали, ако искаш нещо да тестваш чисто като синтаксис, дали върви, може да напишеш
да си пуснеш дебъгъра. Имаш ли една страница в първия док? Аха, добре. Първия док. Да. Аха, т.е. няма нужда да пиша отпред. Добре, добре. Така? Добре. Ето. Точно. Това, което аз щях да покажа, можеш да си го използваш, ще го сложа това на background, можеш да направиш първо минус минус D на дебъгъра и после да изпълниш нещо, нали, любимия пример е 42, всички сещат защо, и тук вече можеш да си пишеш команди, можеш да си пробваш някакви неща, които не знаеш дали работят и да работят, нали, просто можеш да ги тестваш на все едно имаш, нали, първо command line и можеш да си правиш някакви експерименти, които той се оплачи или няма да се оплачи. Нали, примерно, едно от нещата, само че ще излезе от тук, ако пак се върнем на файла, който ползвахме, на F. Нали, примерно, едно от нещата е, може да кажеш, покажи ми от 1 до 10, само че. Така, и после, обаче, после можеш да, примерно, да отидеш някъде по-надолу и да не ги виждаш по някаква причина. Примерно точката, те връща точно където си, не ме върваме точно където трябва да съм. Тя е на последния ред, на който си е... Да, да, трябва да отиваш на последния ред, на който си е бил, но по някаква причина не мисля, че напред. Диена са преместили. Ага. Да, да, окей. Това обяснява защо се премести. Имаш ли от лист на брейкпоинтите, което... Да, значи мисля, че с голям... Значи нека да направя, обаче сега примерно ще направя B на 2, нали. Това, че си спрял някъде, нямаш брейкпоинт, нали. В момента направих една на линия 2, което е use warnings, нали, по принцип. Там, нали, сложихме DB single там. Да, имам и DB single, добре, мисля... Аз го виждам на 9-ти ред отгоре, той се вижда там. Така. Току-що си изтрих брейкпоинти. Значи има начин, но понеже... Това е само бе без това. Ето сега ще пробвам. Каза, няма да ги изтрия, защото трябва да кажа, да ги изтрия. Добре, значи... Добре, обаче ще си прочетем... Добре, какво, малко без звезда? Да, малко без звезда. Не, аз си прочета хелпа, мисля, че е по-бързо. Така, значи гледаме би. Значи другото, което е готино, което като виждам хелпа се подсещам, че значи има няколко неща. Може, аз най-често слагам на определен ред, което направихме с DB Single, но може да го направиш на функция. Тоест, примерно, ако имаш функция full, може да направиш би празно пространство full и в момента, в който влезеш в full, ще спре точно там, което също е много удобно. Трябва да дефинираш с пълния Не мисля. Тоест, може би все пак трябва, нали, защото ако имаш 18 функции фу, нали, едното ти е в B, другото в C, третото в нещо друго, нали, все пак ще трябва да знае в коя, нали. Нали, може би има трик да сложиш звезда, колон, фу, нали, тогава ще спира на всички фута във всички namespace, но това не съм го пробвал, нали, това е просто като идея, която сега ми давате, нали. Значи, обаче, аз виждам как да ги изтриеш, но как да ги видиш още не виждам в момента. Значи другото, което е удобно, да три реда под малкото B, има A, което е всъщност. А това ти разрешава да изпълняваш някакви неща преди след всеки ред в дебъгера. Т.е. можеш да направиш един вид, можеш да направиш твой дъмпър. Нали, ако направиш A име на някаква функция, то ще я вика всеки път, нали? Там може да си показваш каквото си искаш, нали? Горе-долу, подобно на продуктите на Microsoft и някакъв истински дебъгър, ако ползваш Java, където ти показва, примерно, всеки момент, когато степнеш през кода, ти показва, нали, как са променили, може да са променили 8 променливи. И това може да го направиш и по такъв начин. Но се опитвам да видя наистина как се вижда. Знам, че има начин да видя всичките брейкпоинти, просто в момента... Трябва, това е другия. Да, очевидно, но просто в момента не го виждам. Ако някой го вижда, ви вижда същото, като аз да вика. Така, значи, другото, което е удобно, примерно има това, което е голямо S. Нали, то може да ти покаже всички функции, които имаш вътре. Нали, или може да накажеш, в случая виждам, че имам няколко, които се казват фичър нещо, нали, може да направиш така, нали. И тогава ще ти покажа само тях.
Тоест, S приема regular expression след себе си, който в зависимост на кои функции мачва, ги показва. Така че това също, също е удобно като, като опция. Да видим какво друго интересно има. Да, очевидно никога не съм ги ползвал, защото не използвам тредове често в Perl, но най-отдолу пише, че има и флага, който ти показва или номерата на тредовете, или ти показва всички тредове, нали, голямо и малко е. Алиаса е готов. Да, е с това alias можеш да си, да си пренапишеш дебъгера, нали, в смисъл, прено... Единственото досадно е, ако някой друг, ако някой друг седи на твоя дебъгер, нали, защото тогава може да си ги кръстиш както искаш. Нали. Те са, те са достатъчно, достатъчно кратки и аз съм им свикнал, но нали, със сигурност можеш. Другото, което е удобно е, има командата T, която е trace. И фактически, ако си някъде, нали, аз в случая нямам нещо сложно, но си влязал в няколко, нали, функция, която вика функция, вика функция, като натиснеш ти, ти прави трейс, нали, връща ти стека, нали, ти показва как си стигнал до там. Да изпълним функцията и да видим резултата след това. Да, значи тук и тук го имаш, да, значи тук, тук са два, а това ще ви го покажа лесно, само ще да си променя файла за секунда. Така, значи, значи, ето, Сега се ви въпрос. 12 часа по-късно, а, къде? Тук кликнах някъде. Така, значи, значи промених малко кода, добавих една функция тест, нали. Има, има два варианта. Ако направим N, което е next, то директно ще, ще изпълни цялата функция и виждаме, че аз съм забравил нова линия, нов, нов ред, но, но изпечатва и двата стринга, нали, something и more. А другия вариант е, и сега ще излезе от дебъгера, за да го пусна още веднъж. А другия вариант е, ако използваш малко S, което значи step, нали, в такъв случай влизаме вътре. И ако направиш next, първо ще изпечата едната, и като направиш, после изпечатва втората, и после си излязваме. Тоест това е, нали, това са двете команди, S и N. Абсолютно да, да, дори, дори като имена на функции са същите с GDB-то. Еми, това е, това е което, нали, мога да покажа за дебъгер. Някой път се подготвя повече, просто трябва да имам по-подходящ файл, нали, за да мога да ги показвам някои от нещата, защото писането в реално време не е толкова удобно. Но е, но е много полезно, нали, смисъл, аз, всеки, всеки ми вика, аз слагам print statement. Добре, окей, нали, смисъл, print statement са, нали, добре, но първо трябва да ги слагаш и после трябва да ги махаш, нали, и след това си ги забравяш, нали, мен ми е много по-лесно с дебъгера, особено пък когато не е. Нали, с Apache е малко по-трудно, има два варианта. Едното може да го пусне с минус X флага, голямо X. Нали, тогава тръгва в, нали, всъщност не, няма форк, нали, върви като едно копие, тогава е по-лесно, нали, защото прено аз ползвам мод Perl много в работата, нали, и там, нали, няма как си пусна мод Perl на command line, нали, смисъл трябва да е в Apache, нали, няма как. Нали. Мисля ли да сменяш към PSGI? Ами, нали, то това не зависи от мен, нали, в случая, нали, смисъл, нали, краткият отговор е не, няма да се случи скоро, нали. Нали, може, но няма да, няма да се случи. Еми, това е. Като... А, моля. Съвсем не подготвя на презентация. За другото, ако има две минути, бих могъл да говоря на въпроса на Мариан за дъртането на всички фоменти или на всички нива на колове,
Значи, да, здравейте, аз съм Петър, макар че никой не го знае, всички ме наричат Пенчев. Да, това че съм. Да. А как се случваш на съседния? Окей. Не, да, окей. А, редактор, добре. Аз пък си искам ново. Значи имаме си нещо. Надявам се, че тук си са достатъчно нова версия на първо. Просто свикнал съм да. Така. Имаме си глобален хеш. Имаме си функция, която си има локален масив. Имаме си функция, която има един параметър. И тази функция прави нещо не както трябва. Да, и нека и тук да сложим още нещо, за да видим колко е трудно и него да го извадим накрая. А, всъщност не съм сигурен дали при тебе ще стане. Това може да се наложи да инсталираме първовски модул. Но. Така. Значи. Сипан, сипан. Значи пускаме нещото и то гърми. Първа стъпка. Дефинираме си die handler. Добре, как може да работиш с Vim без тези неща? Да. И който при нас нашия случай вика дай. Но е лошо, когато пуснеш първо ли бъгай самия, първо ли бъгай и не гледа лонг. О, да. Да. Защото тогава умира и всеки път по-ли го коментирам, нали, за да мога да си ползвам да бъгам. Така. До тук нищо интересно. А, макар че не е хубаво ще да го ретролнем все пак. Така че програмата да вземе да свърши. А, не, между другото не е нужно. Какво направих? Ето един случай, в който след затваряща фигура с голоса пишка. Да, това не е зишел, нали? Да, това не е зишел, окей. Добре, махаме го това, както и да е, програмата ще свърши самичка. Значи имаме си нещо, което ни казва до къде сме стигнали. Първа стъпка, да видим къде сме умрели. Да видим къде сме умрели е функцията color. Къде ти е контрол? Всъщност, а да. Да. Това по принцип. Значи припомнях си как работи Color. Color е много удобно нещо, което казва къде какво. А, какъв деп бе? Какъв ани? Да, не, да почнем от едно.
Нула сме ние. Ние не щем. Така. Да, контролът е на странно място. Да, до тук, до някъде прилича на Stack Trace. А, някъде там можеше да ги има и параметрите всъщност. Хезарк, Свонт Арей, не. Какво казваш? Аз го викам в Арей, въпросът е къде са ми... Ама, аз, то ми връща целия масив. То ми връща целия. Да, въпросът е къде ми показва самите параметри да го... Няма значение. Параметрите ще ги намерим. Параметрите ще ги намерим ей сега. Като кажем... Дайте дам пара ясен, нали? По-важното е този метод PadWalker. PadWalker, ако го има... Не, какво се прави сега? Аха, да. Би! Е, сипан! Защи си си! Е, добре, айде, може и така. Значи, накратко, PadWalker е метод на модул, който разглежда символната таблица. Разглежда многото различни символни таблици. Те са в стека, па на функции, па на пакет, па на промен, па на функция. Да, всъщност казах вече функции. Вижте му документацията, много забавно нещо е. Това, което ни интересува в момента е функцията PickMy. PickMy е функция, която ни връща хеш с лексикалните променливи, които са в съответния пад, т.е. в пуши съответната символна таблица, стига да и подадем на кое ниво, значи параметъра е същия параметър, който се подава на color. Така че веднъж като си имаме тук дълбочината, казваме и това е достатъчно. Като тук ще има един забавен момент, понеже имаме глобална промен... Опа! Да. Да. Чай сега, баш разбираш ли, той си хубав синтаксис, май разбираш. Да, разбира. Почти! Почти изведохме нещо. И това вече по-прилича на какво бихме искали да видим. Самия, значи Data Dumper прави странни неща. Или PadWalker прави странни неща. PadWalker всъщност ни връща референси към променливите. Първо ни връща имената на променливите и после ни, значи, това е името на променливата арк и ни връща референс към нея. Затова тук има backslash преди тая петица. Можем да ги променяме. Това, да. Също така ни връща името на глобалния хеш, тъй като той е глобален, той е видим и в контекста на това нещо и в контекста на парента. И сега тук може да забелязвате, че имаме едно ниво по-малко, отколкото трябва. Не се виждат променливите в най-външния блок. Color, не, значи color е нещо, което ни връща информация за неща, които са извикани, за функции, които са извикани. Няма, значи ако предадем на color твърде голяма стойност, няма начин да предадем на кола стойност, която да ни върне информация за този ред. Но ние това го знаем. Тоест
Ние сме му предали и той ни е върнал празен масив, да. Но ние знаем, че в момента, в който Color ни върне празен масив, значи сме най-отвън. И в този момент можем да кажем така и да извикаме още веднъж да пуснем падлокъра върху фрейм едно ниво нагоре и той вече ще ни покаже и масива, който е в main. И тук вече, да, значи когато го ползвате това, не трябва да забравяте, че то наистина ви връща референси към променливи и това води до забавни щуротии, като това. Да, значи фу е указател, т.е. фу е референс към самото фу е референс към масив, а това, което падлокър ни е върнал, е референс към масив. След което DataDumper си оптимизира аутпута и ни казва, да, имаме и някакъв масив, който е същия като това, което ти показах преди малко. Ама не същия, а същия като това, което ти показах преди малко, де референсното веднъж. Понякога е малко трудно да се чете този output, но може. И да, най-забавно става, когато направиш референс към някоя такава простотия, тогава падлокъра започва да показва забавни шашеви неща. Но всъщност е прав. Това, което той ти връща, е референс към променливата, която сама по себе си е референс към глоб, който е сатадеин. И така. Хем ми се иска да кажа kids don't try this at home, хем всъщност май е много полезно понякога. През тия референс може да ги помениш? Да, би трябвало да можеш. Ако не си в die handler, трябва да можеш. Всъщност, да, забравих символа за нов ред, но все пак да видим какво ще стане. Да, забравих символа за нов ред и то ми каза. Добре. И сега. Да, един от малкото случаи, когато се налага да слага. Абе, ти забрави ли бе? Не си забравил, какво се обърка тогава? Добре, Вима понякога не се оправя много добре с... или ще стане, или няма да стане. Опа, не, извинявам се. Да. Забавно ще бъде да увелича референс, да. Не, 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 да, правилно. Така, показва го, че е 5. И долу казва, че вече е 6. Значи, май работи. И на теория по този начин, да, може да бъркате и с променливите в
падове, символни таблици на всички нива. Друго нещо, което Padwalker може да прави, е да разглежда лексикалните променливи и още няколко особености, свързани с определен code reference. Тоест може да се... Това вече дори не съм съвсем сигурен точно какво прави. So, получавате доста до променливите, които тая целият code reference ще използва. Ама какво ще стане, ако ги промените или какви стойности имат, не знам. Това е долка единствения начин да си виждаш лексикалните променливи, защото и в дебъгера, ако не си в правилния блок в момента, ако искаш да радиш нещо извън него, не можеш да ги видиш директно. Защото те ти сидят в символната таблица, ако не сидят в падла. И така се да сме. Не мога да се пробвай. Да, така. А, да, да, колко съм просто. Така, в момента сме тук. Така може и да не стане. Обаче имаше нещо. Ето го. Не, то... Light ти показва променливите в Lexical Scope 1-2 нагоре. Всъщност, Light ползва Padwalker. Да, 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 точно това. Това ти казвам... Всъщност, Light показва точно това. Да. Да. Мисля, ако... Да, истината е, че аз се сетих за Padwalker, като видях хелпа на дебъгера, видях хелпа на модула DB и там пише, че за да ползваш Light, май ти трябва Padwalker. И това, това си сега това сте гледали. Това беше който на дебъгера. Да, дебъгерахме вече, можем да си го правим и през дебъгера, но да. Ако човек иска да получи само стак трейс, не иска да получи документивите, нали, което получи аз Padwalker, на модула на хак, мисля, че има един от методите, които се казва не знам, един от другите. Принцип как ти дава 4 модула, Learn и дай от твоите перспектив от перспектива на колера. Получи му неща. Не, само от перспектив на колера, с и без Stack Trace. Да. Само че и това имаш някаква ситуация на скоро, в която кролка да ми сработи както трябва. Кролк е die from the colors perspective with a stack trace. Само че нещо не познам. Ще трябва да видя точно какво се обърка. Там ти дава едно време ти аргументи, за които си викнал функциите, нали? Да, просто ти дава вътрешните проблеми. Значи явно може, трябва да видя как. Нещо се обърка кролко, точно вчера вечерта, като си мислих, че ще мога да подготвя нещо за днеска и не ми стигна времето. По части да ви това.